Целта на този модул е да повиши осведомеността за справяне с проблемите, свързани с съхраняването и използването на третирани семена в стопанството. Подобно на останалите продукти за растителна защита, третираните семена трябва да се съхраняват в защитено хранилище, недостъпно за деца и животни. В допълнение, складът трябва да бъде сух и добре вентилиран. Третираните семена трябва да се съхраняват отделно от фуражи за животни. Винаги четете и следвайте съветите за безопасна употреба, отпечатвани или прикрепени към чувала с семената. Трябва да внимавате при преместване на семената, тъй като чувалите могат да бъдат тежки и неудобни за работа. Винаги прилагайте добри техники за ръчна обработка. При отваряне на чувалите с семена и по време на пълнене или изпразване на сеялките, избягвайте контакт с кожата, като носите ръкавици и гащеризони. За да намалите попадането на прах върху дрехите, винаги отваряйте чувалите с семена на открито, като стоите срещу вятъра. Обезопасените ножове намаляват риска от порязване, докато отваряте чувалите. Докато зареждате сеялката, работете срещу вятъра, за да избегнете ненужно излагане на прах. Когато това е препоръчано от етикета на чувала, носете подходяща защита на дихателната система и други лични предпазни средства. Обърнете внимание на остатъците от прах в чувалите с семена. При правилна работа в чувала остава само малко прах, което свежда до минимум експозицията за оператора и околната среда. В допълнение, като избегнете внасянето на прах в бункера, това ограничава възможността за повреда на машината. Не оставяйте празни чували в околната среда, а ги изхвърляйте в съответствие с местното законодателство, тъй като те могат да съдържат остатъчни вещества от продукти за третиране на семена. Кръстосаното замърсяване е често срещан проблем, който може да се овладее ефективно чрез прилагане на добри хигиенни практики. Чрез просто сваляне на ръкавиците и измиване на ръцете се избягва вероятността продуктът за третиране на семена да бъде пренесен до нежелани места, като на волана на вашата кола или пулта за управление на машините, и допълнително във вашия дом. Не засявайте третирани семена при силен вятър. Ако го направите, това може да доведе до нежелано пренасяне на третираните семена или прах в околната среда. Когато се използва пневматична машина за сеитба, освобождаването на въздуха от вакуумната плоча винаги трябва да бъде насочено към или в почвата чрез използване на дефлектори. Това също така ще поддържа ефективността и точността на сеитбата, като значително ще намали въздействието върху околната среда. За да бъдат предпазени птиците, бозайниците и другите диви животни, третираните семена трябва да бъдат засети в почвата на правилната дълбочина, особено в края на редовете и ъглите на полето. След засяване се уверете, че останалите третирани семена са върнати в оригиналните чували, за да се запази информацията за безопасно използване и съхранение на продукта. Когато почиствате или поддържате сеялката, носете подходящи лични предпазни средства, например ръкавици, гащеризони и подходяща дихателна маска, ако това се изисква по указанията за употреба на продукта. Ако за почистване се използва вода, уверете се, че тя се събира и не попада в канализацията или открити водни пътища. В обобщение, сигурното и подходящо съхранение е важен фактор за осигуряване на надеждна реколта от висококачествено третирани семена. С помощта на подходящи лични предпазни средства и следване на добра хигиенна практика можете да минимизирате риска за вас, околната среда и други хора, с които сте в контакт. Въздухът от вакуумната плоча трябва да бъде насочен към земята, като се използват дефлектори. Семената следва да бъдат засети на правилната дълбочина и да бъдат покрити с почва. И накрая изхвърляйте използваните торби и чували по безопасен начин. Третираните семена трябва да се уважават. Уважавайте семената и те ще ви се отплатят с изключителна производителност и чиста околна среда. Благодарим ви, че отделихте време да гледате видеото ни «Съхранение, работа и използване на третирани семена в стопанството». Сега ви каним да направите кратък тест,
като потвърждение, че сте запомнили основните послания в това видео. Благодарим ви!